Здравейте от Vipolches! Днес ще ви покажа един истински емблематичен модел на Ориент – мултикалендар. Часовник, който се произвежда от много години и със сигурност ще върне спомени на много от вас. А най-интересното е, че въпреки класическия си вид, този модел има една доста впечатляваща функция. Това е Ориент мултикалендар. Модел, превърнал се в една от емблемите на марката. Неговата най-разпознаваема характеристика е именно мултикалендар системата, разположена в центъра на циферблата. В горната част виждаме месеците и годините, а в долната деня от седмицата и датата. Този модел е с автоматичен механизъм Orient F6D22 с 21 камъка и около 40 часа резерв на мощност. Механизмът е автоматичен, самонавиващ се, с функция хак и възможност за ръчно навиване. Корпусът е от нареждаема стомана с диаметъра 43,5 мм, а зеленият циферблат с златисти детайли придава на часовника класическа и много разпознаваема визия. Отзад прозрачният капак ни позволява да видим и работата на механизма. С водоустойчивост от 5 бара и стоманена веришка, Orient мултикалендар е часовник, който спокойно може да бъде част от ежедневието ви. Емблематичен дизайн, интересна механика и календар, който го прави различен. Orient мултикалендар. Модел, който е познат на поколения любители на часовниците.